Колко има камъни болниците ги напълнят. Правиш филата съм на първа и с блокажи, човек. Защото иначе това може да те прецакат, отвличат и не може. Тук дръжте мати. Държи се. Защото са големи камъни, тук как ще се виж. Леко става. Яко, ай, правям се. Кеф, направо това за кеф. Значи, ако искаш повече екшен, бием втория, аз по-става. Не искам втора. Не искам и втора. Децата, не, тате повече надолу не искам. И нагоре имаш и направи справи колелата, а може да се